Ако искате да, ако искате да имате достъп до най-добрите курсове и уроци и техники, нали, в интернет маркетинга, включително Форекс курсове, които струват над 300-400 долара, някой към 2000 долара, включително интернет маркетинг курсове, нали, които струват от порядъка на някъде от 37-та стигат до 500 до 1000 долара. Значи аз ще ви кажа задната врата към всичките тях, как може да си ги сваляте и да се ги гледате, нали, и да се научите поне да си спестите тези пари. Те са 3 задни врати всъщност. Ще ви ги кажа кои са, откъде може да си ги вземете. И както казах и сега ви казвам, просто YouTube в момента работи много, видеомаркетинг, каквото и да форма на видеомаркетинг работи, и най-добрите курсове са ето тези PowerSlam 2, който е 37. Аз ще ви кажа как да си го свалите курса без пари, включително 2 софтуера, и Project XTube, пак на същия автор, който е невероятен. Просто това са супер курсове. Тези курсове ви учат как видеото ви да излиза на първа страница на Google. Forever Affiliate, както казах, също и до него ще разберете как да го таковате. Това е в момента към вече 97 долара този курс. Той е един от най-добрите. Нали, за много, още също така много софтуери, темплейти за сайтове. Въобще общо взето каквото има човек нужда, даже толкова много, че дори няма да се справите с цялата тази информация. Но както и да е, казах ви, ще ви дам в едно видео, ще ви покажа как да ги свалите. Какво трябва да направите обаче? Значи аз ще направя това, след като вземете, ето това е един сайт Paywalls, както и този TradeBit. Тук може да си качвате продукти, които имате право да продавате и да изкарвате някой лев от тук. Значи аз от тук също изкарвам пари. Ето виждате тук 5 долара, там изкарват се пари от тук, от всякъде по малко, както казва капе, но се изкарват пари. Значи ето това е продукт, който аз продавам. Ето тук като натиснете Buy and Download, на мен ще ми излезе продажбата в имейла, с ваш имейл. Този продукт веднага си го сваляте, но освен него ще ви пратя на този имейл това видео, което ви казах аз, с тази врата, задна врата към тези всички качествени, много качествени продукти. Но освен това ще ви пратя и 50 линка да си свалите 50 private label rights, т.е. продукти като това, които може или да продавате, или както тук аз правя примерно. Ги продавам, с текст и ето това е страничка безплатна, Weebly вие може да си направите такава, нали? И давам ги безплатно, нали, примерно. След като хората си остават имейла, нали, така си използвам ги за лист билдинг. Така, значи казах ви, ако направите това, нали, ако купите този продукт, ще ви пратя и това видео, което е най-важното от всичко, защото то ще ви даде достъп до всичките те качествени продукти и курсове, които ще ви научат абсолютно всичко. Аз дори не съм пробвал много от тези работи, като e-commerce, дропшопинг и други подобни, Форекс и Морекс. Така, това е, пожелавам ви късмет, не се отказвайте, видяхте с моя опит, който ви показах, че пари се изкарват. Колко ще изкарате, зависи колко усилия ще вложите и колко труд ще вложите в това. Тук има 26 видеоклипа, включително за Fiverr и една Fiverr книга, която веднага ще си ги свалите. Нали. Всичко е на английски, забравих да кажа. И тези уроци и всичките други са на английски, значи трябва да разбирате достатъчно добре английски, за да може да разберете какво ви учат. Нали? А пък за самото... видяхте, че дори да не знаете английски, винаги може да скалъпите 1-2 клипа с музика и да рекламирате продукт с тях. Така. Късмет на всички пожелавам. И както ви казах,
след като човек понаучи малко, според мен 1-2 седмици, като понаучите и почвате да пробвате, казах ви кое работи. Видеомаркетинг, Fiverr работят прекрасно. И оттам нататък може да почнете с Forever Affiliate и примерно CPA маркетинг. И веднъж почнали да работите по тях, резултатите ще дойдат. Късмет на всички!